Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с месечния обзор на телевизия Фантиг. Аз съм Кристиян Кръстева. Добър вечер и от мен. Аз съм Калин Иванов. Всеки ден, без изключение, екипът на телевизия Фантиг, репортери и оператори, ръка за ръка, ви уведомяваме за най-важното от региона България, света, както и от спорта. Вие разбирате първи какво се е случило около вас. За да ви бъде максимално полезни и за да може да ни използвате до край, ние решихме всеки месец да ви припомниме най-актуалните събития. Всички вие, драги зрители, сте забелязали, че ако покрай нещо не се шуми, то се забува и се забравя. Обичай е лошото и злината да се напомнят, а добрите и полезни работи да бъдат заборени в сенките. Цензурата в нашето предаване ще бъде премахната. Малко или много, ще се опитаме да задълбаем и да максимално да ви улесним в избора на новините, които бихте понесли да слушате. Разбира се, всяка една новина може да се слуша, може да се гледа. Дори тя да е добра, дори тя да е лоша. Ние не искаме да я правим цветна. Точно такава каквато е, вие виждате представена от нас. Розовото си е розово, черното си е черно. Ние продължаваме нататък с регионалните новини, както следват. Вижте накратко обзорът. Първата новина, която ще видите, е от областната управа на града. Тя е от 9 август. Заседанието бе открито от областният управител на област Видин, инженер Цветан Асенов, а след това продължи да се води от заместник областният управител Елка Георгиева, която е председател на Комисията за контрол на епидемиите, епизоотиите и зоонозните заболявания. На срещата Георгиева постави въпроса за необходимостта от превантивна дейност на територията на област Видин във връзка с регистрираните случаи на болестта африканска чума по свинете. Дами и господа, знаете, че областната комисия за контрол на епидемии и епизоотии. Заседание на комисията е по повод Българска агенция за безопасност на храните, което и писмо дава повод за свикването. Предлагам като точка 1 от дневния ред да направи на следващо място, като точка 2, запознаване с етиологията на заболяването на епизоотичната обстановка в страната и региона, ще докладва доктор Валерий Верстен, управител на област Видин. Тази заповед стои пред всеки един от вас, която заповед след това ще бъде мерки. Ще докладва по заповедта отново доктор Боян Солов. На четвърто място, естествено. Причината за свикването на членовете на комисията е на основание издадена заповед от доктор Йордан Войнов, изпълнителен директор на Българската агенция по безопасност на храните, град София, относно констатираните случаи на африканска чума по свинете на територията на Руската федерация и Република Украина. На провелата се среща доктор Валерий Недялков, началник отдел здравоопазване към областна дирекция по безопасност на храните Видин, разясни, че заболяването не е опасно за здравето и живота на хората, но може да нанесе големи икономически щети. Към момента няма проява на подобни случаи на територията на страната. Както разбрахме от видеоматериала, който изгледахте преди малко, доктор Боян Цолов коментира случая с африканската чума, която, както разбрахме, не е опасна за хората, но се е появила при животните в Видинска област. Ами, щом не е опасна за хората, ние консумираме месо. Няма ли да е опасна за нас по някакъв начин? Според доктор Боянов, вируса е опасен за животните. В смисъл, той може да причини дори смърт. Но за хората самата бактерия не била опасна, поне по неговите думи се сочи така. Ако едно месо е заразено и аз консумирам това месо, нищо няма да ми стане, така ли? Мога да разбирам. Поне така, каза господин Боянов, господин Боян Цонов, извинете. За да успокои видинчани и Видинска област. Всъщност, по мое мнение, всеки вирус е опасен, малко или много. Но за наше щастие няма случаи на смъртна опасност от африканската чума до момента. Същото каза и областният управител Цветан Асенов, така че бъдете спокойни. Вирусът малко или много се отдръпнал. Имаше ли някакви смъртни случаи? Доколкото мога да се сетя, май не. Доколкото си спомням, аз нямаше смъртни случаи. Мисля, че бяха 5 заразените и имаше един смъртен случай, но за да не ви лъжиме все пак,
Няма да го коментираме толкова задълбочено. На 2 август на страница на Световната здравна организация е публикувана информация за констатирано огнище на заболяването на територия на Република Украйна. Това е поводът за писмо и заповед на изпълнителния директор на Българска агенция по безопасност на храните доктор Йордан Войнов, с които са запознати директорите на областните дирекции по храните в Видин, Силистра, Русе, Велико Търново, Плевен, Враца, Монтана и Добрич. Тук се касае за едно сравнително малко огнище, ако можем така да коментираме заболяването. Заболели са 3 прасета. По-късно в документа на Центъра за оценка на риска, който работи към агенцията, свинете са 5, като 3 от тях са умрели, а 2 са унищожени. Това коментира на заседанието доктор Цолов. В издадената заповед са описани подробни точки, които акцентират за засилен контрол на всички хранителни продукти от животински произход, влизащи в България за консумация, както и контрол към плавателните съдове по река Дунав. Цел предотвратяване възникване на заболяването на територията на Република България е необходимо да предприемете следните мерки. Първо, засилен контрол върху плавателните средства по река Дунав, превозващи хора, животни и товари от Руската федерация и Украина. Второ, засилен контрол върху сметищата за нерегламентиран достъп на свине. Трето, засилен контрол върху забраната за изхранване на домашни свине с кухненски отпадъци. Четвърто, засилен контрол върху личния багаж на пътниците, идващи от трети страни, в които е констатирано заболяването африканска чума по свинете, за наличие на суровини и храни от животински произход, непретърпели термична обработка и предаване на мерките по член 206 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност. Бъдете спокойни, всичко отмина. Може да консумирате всякакво месо до второ нареждане. И нека да видим следващата новина, където говорим за месото. Нека да видим каква е неговата цена. Първо, самия материал е от 8 август. Вижте, после ще коментираме. Стоките от първа необходимост останаха с непроменени ценови стойности за момента на територията на община Видин. В магазините от търговските вериги има хляб, който се продава нарязан срещу 75 стотинки. Производителите на хляб вдигнаха продуктите си с 0,5 стотинки. Олиото се задържа на 2 лева и 95 стотинки за литър. Никаква промяна в цената не се отчита и при сирането на дадена фирма. Цената му варира от 5 лева и 50 стотинки до 10 лева и 60 стотинки за килограм. При киселото мляко също няма покачване. То варира от 0,65 стотинки до 1 лев и 15 стотинки. Въпреки че няма покачване в цените на продуктите в магазинната мрежа, потреблението остава свито, споделя търговците, както и прогнозира, че през зимния сезон ще се отчете двоен спад. Е, уважаеми зрители, както сами видяхте, до момента няма драстична или по-скоро, как да кажем, фрапантна промяна в цените за момента. Как обаче реагираха, преди да го изкоментираме с колежката Кристиян Кръстева, как реагираха видинчани на повишаването на цените, ще разберете от анкетата, която направихме в същия ден. Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Фантиге. Сега ще се опитаме от гражданите на град Видин да разберем какво мислят за поскъпването на цените на обществено важните продукти. Сега ще се опитаме да разберем от тези граждани. Добър ден, може ли да ви отнемем малко от вашето време? Минутки. От телевизия Фантиге е една нова рубрика «Анкета», с която ще се опитаме с вас да разберем какво е вашето мнение за новите цени, поскъпването на важните продукти от бита. Отрезване на главата на българина, това мога да ви кажа. При тая криза и това икономическо състояние на хората от Видин и окръга, специално говоря за нашия окръг и за нашия град, това си е отрезване на главата на бедния и средния, ако има среден българин, казано. Вие, господине, какво мислите? Положението не е много добро. Но благодарение на това, че повечето хора са в чужбина, изпращат малко парички и хората просъществуват по този начин. Иначе всички знаят как е в нашия край. Много ви благодаря за отделение. Да ви отнемем само секунда от вашето свободно време. Нова рубрика «Анкета».
И тази седмица ще ви питаме какво е вашето мнение за поскъпването на цените на обществено важните продукти за бита. За нас пенсионерите е много трудно, защото ние сме пенсионери, взимаме едни нищожни пенсии. Сега като дигнат всичко, как е мислят, просто не знам. Нямам думи. Вие, госпожо, ще подкрепите ли? Всеки ден под мен Дянко само говори глупости, нищо друго. 7% ще ни дигне пенсията, колко поскъпват. 50% месото, това и онова, всичко поскъпва. Но не мога да се живея с тия 156 лева. Благодаря ви за нашия стандарт на живота, за нашите ниски цени. Тези цени са непосилни просто. Скъпи са много. Благодаря ви за отделеното. Може. Какво мислите за поскъпването на хляба? Нормално. Какво според вас е нормално? Трябва да стане по-скъп хляба. Добре, благодаря ви за отговора. Ще видим гражданите какво ще ядат. Аз също съм гражданин, но селянина изкарва хляба. Знам как се изкарва, баща ми бил селянин. А вие какво мислите за поскъпването на тока? Може ли мисля? Моето мислене няма никакво значение. Благодаря ви много за поскъпването на хляба. Ами какво да кажа, не е нормално в една такава държава като България цените да растат непрекъснато нагоре. Мисля, че правителството е крайно време да се вземе в ръце и да укрути пазара. Просто това не е нормално в една демокрация да има такива. А възможно ли е за нас българите да плащаме ток, който се увеличи с 13,8%? Категорично не. Смятам, че не. Че не е по бюджета на хората и че това е поредният абсурд от страна на правителството. Добре, благодаря ти много. Купването на хляба и на тока. Ами определено въобще не е добра идея, тъй като с нашите доходи в този град не е добро. Само за града или изобщо за държавата? Въобще за държавата, защото и с Южна България малко по-различно. Там има поне работа. Тук няма нито работа, а само се покачват сметките на всичко. А за увеличението на пенсиите ще помогна ли по някакъв начин на пенсионерите? Еми не, даже горе-долу сигурно ще бъде едно и също. Добре, благодаря ти много. Добре. Е, бързайте, хайде. Ние трябва да отслабнем и интересуваме. Какво мислите за поскъпването на хляба и на тока? Не мога да ви кажа. Нямате ли някакво мнение? Няма мнение, защото от един ден съм тука. Е, все пак трябва да сте чули нещо. Не мога да ви кажа. А вие откъде сте? Къде живеете? От тук съм от Видин, но идваме от чужбина. И как е в чужбина сравнение с Видин? Също не мога да ви кажа. Още не мога да направя сравнение, защото дълго време съм живяла там и сега не мога да... Ще направите, ще направите. Благодаря. Повишаването на цените не е само, тук искам да уточня, не е само за храните, става въпрос за всичко. За тока, както и за бензин. Здравейте, намирам се с народния представител Михаил Миков и ще разговаряме за референдум за АЕЦ Белене. Подписката трябва да бъде внесена на 27 юли. Сега ще ни обясните какво точно значи референдум. Това е допитване до хората по съществен въпрос, в който въпросът така трябва да бъде зададен, че да има отговор да или не. Националният референдум, за да се проведе, предпоставката е да има събрани 500 000 подписа на пълнолетни граждани на България и тогава вече не може да бъде отказано такова допитване. Първата ни цел е да се случи първия референдум в цялата нова история на България. За тези 130 години България никога не е имала същински национален референдум. Освен ако изключим онези всенародни допитвания, но те бяха малко по-различни, по кодекса на труда, по семейния кодекс преди 10 ноември. Така че, постигайки решение с подписите, ние ще проведем и първото допитване до хората, което е разширяване на пряката демокрация. Нужни са ви 500 000 подписа. До сега колко са събрани до този момент? Над 450 000 са подписите по последни данни. Има силна активизация в последните 10 дни и аз смятам, че ние ще събереме повече от 500 000, може би към 550-600 000 подписа, защото сигурно ще има и грешки, сигурно ще има и непълни данни и не бива по този начин да поставяме на риск провеждането на референдума за Белене. А на какво се дължи пълната активизация? За една седмица са събрани 115 000 подписа? По-скоро представени са, доколкото
това е един постоянен процес. Не са предадени всички листа. Разбира се, положихме сериозни организационни усилия, за да напрегнем всички структури, активисти, членовете на инициативния комитет. Проведахме разговори с коалиционните партньори. Всъщност, инициативният комитет не е само от Българската социалистическа партия. Там участват учени, професори, авторитетни хора, които искат да има втора ядрена централа в България като бъдеще за българската енергетика и като възможност България да запази тези силни позиции, които има досега тук на Балканите, в Югоизточна Европа, в производството на ток от ядрена енергия. А с какво ще ни помогне тази централа? Няколко неща. АЕЦ Козлодуй, знаете, че работят само два блока, 5 и 6. През 2019 година изтича проектния период на 5-ти блок. Ако не се вземат спешно мерки за удължаване на работата на този блок и спирането му през 2019, това ще се отрази много зле на бюджета на всеки един човек. Виждате, цените на тока растат. Последния шоков удар беше с 13% заради включване на соларните паркове. И ако няма базата, ако няма производството на евтина енергия, а разликата е около 20 пъти в цената между енергията, произвеждана от атомните централи и тази, произвеждана от соларните паркове. Какво ще ни помогне? Веднъж цената на тока на първо място за гражданите и за индустрията. На второ място, България ще продължи да бъде ядрената сила на Балканите. Това означава достъп до технология, качество на работна ръка, високо квалифицирани специалисти в една област, в която цял свят изключително цени постиженията на отделните държави. Заговорихме за подписите. Колко са събрани във Видин? Вие отговаряте за Видинския регион? Аз като областен председател и водач на листата тук във Видин, съм изключително доволен от нашите активисти, с малки изключения, от членовете, от симпатизантите, специално от младежката организация във Видин, които положиха огромни усилия да стигнат до хората, да разговарят, да обяснат и да убедят, че е необходимо провеждането на такъв референдум. Във Видинска област са събрани над 17 000 подписа вече и продължава събирането, разбира се, с едно по-леко темпо, защото контролните цифри, които бяха спуснати на база 1 милион подписа, тук във Видинска област от актива на Българската социалистическа партия, от симпатизантите, от членовете, са преизпълнени. В интернет пишеше наскоро, че има фалшива подписка. Кой организира тази подписка и каква е нейната цел? Натъкнахме се на такава информация в Белоградчик, че някои от активистите на РЗС се опитват да излъжат хората, че те също събират, за да неглижират подписите им. Но това са съвсем такива инцидентни случаи, не е масово. По-големия въпрос е свързан с това, че някои представители на местната власт, на държавната власт, се опитват да пречат да се проведе този първи референдум, да пречат да се попитат хората за бъдещето на ядрената енергетика чрез строителството на АЕЦ Белене. Страхуват ли се хората от властта в момента да се подписват? Има. Аз понеже лично събирах подписи. Миналата седмица бях на ДСК-са тук във Видин, по-миналата пред пощата. Събирал съм подписи в Кула, в Белоградчик и в други населени места, за да помогна и лично да участвам в това усилие на цялата партия. Хората споделят, че се страхуват. Страхуват се да си предоставят ЕГН-тата. Страхуват се тези хора, които са на държавна служба, да не би после някой да предприеме някакви репресии срещу тях. Така че има такъв момент, но пък и много хора преодоляват страха и казват: как, аз съм гражданин и ще участвам в тази гражданска инициатива. Много е важно хората да повярват, че нещо зависи от техния глас. Защото неверието в политиката, в политиците, във всичко, което се случва, се отразява като обществена апатия. А това е изключително вредно, ако искаме България да се управлява демократично. Управляващата партия на какво мнение за АЕЦ Белене? Вие знаете, че на различно. В началото на мандата Борисов каза, че ще строи АЕЦ Белене. Включително
изплащаше средства по строителството на АЕЦ БЕЕ. После каза, че това е една локва. Гьол. Не си спомням точно това цветисто описание. След това водеше преговори с Русия. Междувременно направи така, че германците, които трябваше да инвестират 49% от дружеството, от централата, от цената на централата, си тръгнаха от България. Една година след като Борисов дойде на власт. После каза, че ще има чужди инвеститори и тръгна да търси такива инвеститори, включително и на нашите съседи от Сърбия беше предложено участие и те са заявили, че са готови да участват в рамките на 5% от мощност, от цената на изграждането, като срещу това после да получават ток. Разговарях наскоро с мои познати в Белград. Те още не са уведомени, че този проект е прекратен. Поне трябваше едно писънце от правителството да се напише и да се каже, абе, поканихме ви, дадахте съгласие. Сега вече няма да го строим, да знаете, че няма да го строим. Т.е. една крайна непоследователност. На второ място смятам, че тия приказки за седми блок на площадката на АЕЦ БЕЕ са само приказки без покритие. Самото лицензиране на едно такова съоръжение изисква минимум 4-5 години. И за това, когато Борисов казва, ама вие защо не подписахте договорите? Вие защо не направихте? Вие защо? Но трябва да е наясно, че ние направихме много. Освен подготовката на площадката, размразяването на мощностите, освен договарянето с Европейската комисия, лицензирането на този обект, защото трябва да изтъкнем, че БЕЕ не е лицензиран по най-строгите съвременни правила за безопасност от Европейската комисия. Договарянето с руснаците, които да строят реактора. Договарянето с германците, които да финансират 49%. Договарянето с французите, които трябва да осигурят електронното оборудване. Всичко това изисква време. И той не може сега да се оправдава, защо това не е довършено. Така че АЕЦ БЕЕ не бива да остава само история, да не говорим, че тази история през различните периоди ще струва на българските данъкоплатци около 1 300 000 500 000 000. В крайна сметка, грехота е да се остави изграденото и да се почва на голо поле при АЕЦ Козлодуй. А да не говорим, че има специалисти, които смятат, че струпването на такива мощности на едно място само не е добро решение. Това щях да ви попитам, колко пари ще отнеме построяването на АЕЦ Белене? Различни са прогнозите. По наше време договорката беше за около 8-9 милиарда евра. И такъв договор има подписан. С Русия, с Германия за участието на РВЕ, немския концерн, в капитала на дружеството. Сега Борисов вече говори за едни 20 милиарда, не знам откъде ги взема. В крайна сметка има една оценка на английската консултантска банка HBC, за която са платени 4 милиона долара. Или 4 милиона евро, не си спомням точно. Трябва тази оценка да бъде сложена на масата и да се види. Там има песимистични сценарии, има оптимистични сценарии, има оптимален сценарий. И там в рамките на съотношението на пари за строителството и период, в който се откупува тази инвестиция, се намира и отговора на въпроса колко струва. Но при всички случаи, ако днес ние от АЕЦ Козлодуй получаваме ток на 4 стотинки, колкото и скъпо да е строителство, колкото и трудности да има, които трябва да се преодоляват по някакъв начин, ние бихме получавали един изключително евтин ток, който, пак казвам, освен че е важен за отделния гражданин, е изключително важен и за българската индустрия, защото и дава конкурентни предимства. Вие казахте, че 49% ще бъдат поети. Бяха участието на немския концерн РВЕ, но след като се оказа, че това е гьол, локва, те хората поседяха още няколко месеца и през 2010 година казаха довиждане, goodbye България. Доколкото знам, в момента се насочват в инвестиция в Чехия, в аналогична ядрена мощност. Ако се стигне до построяване на АЕЦ Белене, откъде ще се намерят тези приблизително 10 милиарда?
Възможни са различни варианти. По наше време идеята беше 51% да са държавни. НЕК да финансира, за да може държавата да запази контрола, освен върху тази електроцентрала с 51% и да държи цялостната система на страната. Защото освен АЕЦ Бебене, има АЕЦ Козлодуй, има топлоцентрали, има водни централи. И все пак е добре държавата да участва и да контролира този изключително важен сектор за индустрията, за живота на гражданите в 21 век. Така че тогава замисъла беше да се изтегли кредит, който да се покрие с мощностите, които сега работят. АЕЦ Козлодуй, ТЕЦ Марица Изток 2, водните централи. И постепенно във времето този кредит да се изплаща. А другите 49% трябваше да бъдат намерени от немския концерн RWE. Това е най-мощната фирма, която... Моля? Той е бил отпуснал тези пари. Да, те бяха подписали ангажимент за участие в дружеството и те да покрият 49% срещу изплащане в перспектива с ток, произвеждан в България. Тоест една резервна мощност за RWE в България. Но всичко това е назад. Вече върват всякакви приказки. Частни инвеститори ще намерим... Какви ли не бивалици? Аз мисля, че правителството няма ясна представа на къде отива по този въпрос, а периодически се пускат някакви съобщения, за да се успокоява общественото мнение, че нещо се прави. Защото ако искаш да строиш нов реактор на площадката на АЕЦ Козлодуй, ти трябва да предприемеш съответните действия по лицензиране. Още не са подадени документи в Брюксел за лицензиране. А самото лицензиране, сертифициране на един нов проект отнема поне 3-4 години. Когато вече ще изтекла проектната мощност на пети блок. Остават ви 25 000 подписа до събирането на тези 1 милион? Е, повече, милион. Не, повече ни остават, защото ние имаме амбицията да не се задоволим с 500 000. Пак казвам, трябва да имаме резерв, защото след това, ако бъдат преглеждани тия подписи, може да има непълни риск. Данни, може да има сгрешени данни, така че не бива да поставяме на риск този въпрос. Вие сега събирате други подписи, става въпрос за продажбата на 15 000 декара гора. В Белоградчик, да. Там се включих в инициативния комитет. Там в последния ден от предишния общински съвет е взето едно съмнително решение. За започване процедура за продажба на 15 000 декара гора. Става въпрос за богатство на Видинския регион, не само на Белоградчишката община. Става въпрос за букови, високостеблени, семенни гори. Става въпрос за богатство, което е оставено на Белоградчик от 1905 година. 47-ма национализирано, преди няколко години възстановено. И е грехота това да се разпродава в частен интерес. Общината може да развива там и ловен туризъм. Общината би могла да създаде предприятие, в което да има заетост за гражданите на Белоградчик. Имайте предвид, че там е една от най-високите безработици в страната. Около 40% безработица. Това е кошмарна цифра. 40%. И изведнъж, доста съмнително, без мотиви, се взема решение за продажба. И там Общинския съвет на БСП, нашата листа съветници, взеха решение за провеждане на местен референдум по този въпрос. Напрежението е много голямо, особено в село Стакевци, където е този масив от 15 000 декара. Хората не искат да се продава Общинската гора. Да не говориме, че в момента цените на горите са изключително ниски. И Белоградчик ще получи твърде малко пари, за това пак казвам богатство не само на Белоградчишката община, но и на Видинския край. Става въпрос за гори в Балкана, не за някакви малки горски територии. Разбрахме, че гражданите нямат никаква полза от тази продажба. Кой всъщност може да им полза от... Частен интерес. Пак казвам, при тези ниски цени, експертните оценки на висококачествените гори сигурно няма да могат да бъдат постигнати. И тогава на тръжната процедура ще падат цените. Сега е най-неподходящия момент да се продават гори. Най-неподходящия, и това на нас е една
щета не само сега, а в една по-дългосрочна перспектива. Не бива все пак частния интерес да се поставя над интереса на гражданите и на нашите наследници, ако щете. Защото виждате, тази гора останала повече от 100 години. Тя е по-стара. Там има вековни, вековни дървета, които са ходили в Стакевския Балкан, знаят за какво става въпрос. И не бива това нещо да се ползва от един човек, от частен интерес. То трябва да остане достояние на общината, респективно на гражданите от Видинска област. Ако случайно бъдат продадени тези 15 000 декара, някой има ли право да ги сече или да се разполага с тях? Е, той става вече частен собственик. Разбира се, разбира се. Излиза извън контрол. Защо това богатство, тази гора, да не се ползва и да се доставят по-евтино дърва на населението? В съседната община Чупрене гражданите получават на едни изключително достъпни цени дърва за огрев. 15-20 лева. В същото време в Белоградчик цените са 30-40 лева и нагоре. Ето, това е смисъла на местното самоуправление, да работи за гражданите, а не само да гледа как да обслужи някой частен интерес. Вчера извън новините пуснахме едно ваше изказване в парламента. Къде всъщност е ходил Дянков с въртолета? Имате ли идея? С хеликоптера? Нямам идея, но стана ясно, че предната седмица в парламента беше съобщено, че той няма да участва в парламентарния контрол, поради това, че е отпуск. В същото време разбирам, че в петък по време на парламентарния контрол на обяд той е в Белоградчик с правителствения хеликоптер. Правителствения хеликоптер се ползва с разрешението на министър-председателя. И не може да се ползва от министрите, когато те са в отпуск. Той се ползва само за държавни задачи. И сега възниква следния казус. Или Дянков е излъгал парламента, че е в отпуск, за да отложи парламентарния си контрол, или е излъгал министър-председателя, че отива по някакви важни държавни дела в Белоградчик, за да ползва правителствения хеликоптер. Мисля, че на този въпрос председателя на парламента, и това аз настоявам и поисках от госпожа Цецка Цачева, специално да провери какъв е случая. Защото не може министър в отпуск да ползва правителствения хеликоптер. Това е едно пътуване, една разходка до Видинска област, ако той е бил отпуска, струва на данъкоплатците десетки хиляди левове. Десетки хиляди левове. Е, не би могъл с колата си да дойде. Та ще ползва правителствения хеликоптер. А как ще си обясните нейния отговор, който беше по-скоро нападка към старото правителство и тройната коалиция? Ами нека да си извади всичко на масата, аз не възразявам. Ако има някой, който преди е злоупотребял, разбира се, но не можеш ти да се оправдаваш на четвъртата година от мандата, какво лошо са правили предишните. Е, нали вие уж обещахте, че ще бъдете различни, че няма да правите така, нали? Заради това хората ви избрах. Аз изпомням, че по времето на предишния парламент много детално като министър пишех, включително когато участвах в заседания на съвета на министрите в Брюксел и Страсбург по правосъдие и вътрешни работи. Пишех до парламента и какви точки и какъв дневен ред се разглежда, когато трябваше да обоснова защо аз не мога да участвам в парламентарния контрол като министър. В парламентарната република парламентът е върховният орган. И не може един или друг министър да се оправдава с някакви измислени аргументи, а пък не дай си Боже и да излъжи парламент. Защото законодателният орган, който прави парламентарния контрол, пред него, дори и министрите и министър-председателя трябва да имат уважение, защото това е част от конституцията и от институциите на България. Какво ще кажете като финал на всички граждани, които са се подписали за референдум за АЕЦ Белене и за тези, които все още не са? Аз им благодаря на първо място за подкрепата, защото те показват, че България има нужда, политиката, властта има нужда от повече диалог с хората. Хората искат да участват във вземането на решения. Това на първо място. На второ място, каузата Белене не е на Българската социалистическа партия. Тя е кауза за мястото на България в Югоизточна Европа и тук на Балканите. Да видим, ние ще запазим позициите си
като държава, имаща достъп до ядрените технологии, или и в този сектор ще успееме да изостанеме, драстично да изостанеме, заради управленски грешки, глупости, заради политически така самозабравили се хора, които смятат, че решенията трябва да се вземат в кабинетите. И тук е мястото да, на гражданите да кажат не. Да кажат не на такива решения. Да, на решенията, които се вземат от всички граждани. Това е смисъла на демокрацията. Убеден съм, че с подкрепата на хората ние ще успеем да накараме властта да чуе техния глас. Всъщност цялото това интервю беше заради един форум в интернет, който ви нападаха за това, че не се знае откъде ще бъдат намерени парите за АЕЦ Белене и каква е тяхната цел. Какво сега, искате ви? Тръгват форуми, тръгват различни кампании, за да провалят веднъж референдума, втори път да подготвят публиката да не гласува за този проект. Ами аз пак казвам, проектната компания имаше проведени разговори с банки за отпускане на кредит, който кредит после се погасява от цената на тока. Но понеже този ток е с ниска цена, той винаги ще бъде продаден и кредита ще бъде погасен. Единственият въпрос е за 10, 20 или 30 години, но при всички случаи е печеливша една такава инвестиция. Не случайно има интерес за строителството на седми блок от частен инвеститор. Е добре, не е ли по-добре държавата да печели? Гражданите да имат контрол върху поведението на един производител на ток, отколкото частния интерес да печели от гражданите чрез продажба на високи цени? Ако случайно стане това с АЕЦ Белене, тока няма да намалее, но няма и да се покачва. В дългосрочна перспектива това ще даде възможност България да има ниски цени на ток. Освен за гражданите, също и за индустрията, за предприемачите. А когато тока на индустрията е евтин, това е допълнително конкурентно предимство на българските производители. Допълнително конкурентно предимство, което би трябвало да привлече към България чужди инвеститори, а оттам малко и да се решават въпросите с заетостта и безработицата, които в момента са в изключително тежко състояние. Колега, а ако хляба стане 1,30, вие какво ще правите? Ами, не съм се замислил честно да ти кажа по този въпрос, но, както всички знаят, човекът е способен да привиква към всякакви условия. Така че, ако 1,30, ще го ядем докато можем. След това, Бог знае какво може да се случи. Аз се сетих за нещо много умно. Ако няма хляб, нека да ядем пасти. Разбира се. Много добра идея. Но все пак, ако няма електричество, вече не знам какво ще правим. Сложен въпрос, наистина. Това е тема, която може би ще разискаме в някои от следващите ни предавания. Преди години не е имало електричество, хората са се справили. Интересно ми е тогава сигурно... Ето тогава сигурно излязло не мога да слушаш. Как мислиш? Да. Има логика в думите ви, колежки. Но пък ние нека да се върнем към сценария и да обсъдим следващата тема, която е... Още по-важна е следващата тема и това алкохолизма на видинския гражданин. Вижте в следващия материал. Максимална консумация в този период е отбелязана през 2004 година – 70,7 литра на човек от домакинството годишно. В този времеви интервал минималното потребление на този вид напитки средно на лице е 5,9 литра и то регистрирано през 2002 година в област Сливен и през 2003 в област Смолен. Потреблението на алкохолни напитки средно на човек в област Русе е 32,5, при средно за България 23,2. За последните 10 години консумацията им в областта остава устойчива и по-висока от средата за страната, анализират още от Статистическото бюро. Изследването включва само консумираните количества в домашни условия, без продаденото в заведение за обществено хране. Средномесечно потребление в Русенско на алкохол варира от 3,4 през 2002 и 2,0 литра през 2003 година. За страната най-голяма средномесечна консумация е регистрирана през 2009 година – 2,1 средно на лице.
В структурата на средното на човек потребление на алкохолни напитки в област Русе и периода 2002-2011 година най-голям е относителният дял на бирата. В годините този дял е между 20%. От общината консумацията на този вид напитки от 2002 е 67,3%. През 2006 и 2011 година на второ място сред най-консумираните алкохолни напитки се нарежда виното, а на трето ракиите. Нека пак аз да взема думата и да ти задам следващия ми въпрос. Вие какъв алкохол предпочитате? Ами, ако трябва да бъде честен, аз си падам повече по твърдото гориво. Три дена вече. Можете ли да си го позволите? Ами, за момента се справям, по-натам ще видим. Но пък се оказа, че вининчани са на първо място по алкохолизъм. Дали да се радваме или... да не се радваме или да се замислим какво се случва всъщност в регион Видин. Това можете да отговорите на този въпрос, вие естествено. Много ми е интересно, всички хора се оплакват, че нямат пари, нямат пари, нямат пари. Водиме в класация за най-много тютюнопушене, най-много, извинявам се, че така ще кажа, но надявам се да не обидя някой, за най-много наркомани в града, най-много алкохолици. Интересно ми е на тези хора как си позволяват тези лоши, вредни работи. Да, това винаги съм се питал поради простия факт, че и може да го засегнем тук глобално, защото не само в регион Видин хората скандират, че няма пари, но специално за Видинския регион, по мое мнение, надявам се и вие да се съгласите, че без наркотици, алкохол, тютюнопушене може да се преживява, но без основните домашните потреби е много сложно. Не сте прав тук, колега. Защо, примерно, домашните потреби, хубаво, защо аз няма да си купя хляб, ще си купя вино? Как мога аз да живея с вино? Без хляб мога. Ами, как да ви казвам, госпожица Кръстева, психика. Човешка психика просто. Не е честно да обвиняваме някой, който няма абсолютно никаква вина за нашето мислене. Абсолютно сте права. Да се върнем наистина към региона, защото нямаме наблюдение нататък. Може да имаме, но нашите зрители искат да разбират какво става с региона. Ако искате нещо да допълните, знаете нашите телефони. Те са 094-940-300. През всяко време ние може да ви вдигнем и да дадете вашето мнение. Не, че се хвалим, но телевизия Фантиге беше първата, която отрази регатата ТИТ 2012. Точно така, колежке. На 14 август ние и екипът ни заснехме пристигането на участниците в тази годишната регата ТИТ 2012, когато господин Герго Гергов посрещна гостите в медийния център на общината. Господин Гергов посрещна в медийния център на община Видин президента на регата ТИД 2012 Делка Кавъркова и секретаря Пламен Костов, заедно с водачите на групите от Германия, Унгария, Австрия и Чехия. Надявам се, че регатата е преминала успешно от Ингуштат до тук. Убеден съм, че ТИД е едно от най-големите предизвикателства за любителите на водния туризъм. Регатата е събитие, което привлича смели и всеотдайни хора и създава приятелски контакти, казва видинският кмет. Делка Кавъркова изрази задоволството си от топлото посрещане в Видин и отбеляза, че сега условията за престоя на участниците в гребния поход са още по-добри от тези от предходните години. Доктор Кулум, водач на германската група, която наброява повече от 40 души, благодари на Герго Гергов за гостоприемството и възможността туристите да се насладят на прекрасния край Дунавски парк, където е разположен палатковият лагер. Кметът на общината и представители на 57-та международна Дунавска регата си размениха подаръци и обещаха до година да се срещат отново на видинска земя като приятели. Подаряваме Славчета на Тицела, защото тая година е български проект, спечелихме и една блузка на година да се облечете с нея, а ти като се качете в лодката. Ще намерим. За участниците в гребния поход беше изнесен концерт от ансамбъл Дунав край крепостта Баба Вида, а на самия концерт господин Гергов почерпи всички участници в похода с побира. Вижте сега следващия материал, който е от 15 август, а след това
ще чуете и нашето мнение. В началото на 2012 година служителите на областно управление пожарна безопасност и защита на населението Видин са участвали в ликвидирането на 876 произшествия на територията на областта. През същия период на 2011 година броят на произшествията е бил 577. Пожарите нанесли преки загуби за икономиката, юридическите и физически лица са 154. Аварийно-спасителни дейности и помощни операции са били 212 при 150 за 2011 година. Излизанията на лъжливи повиквания са били 34, през същия период на миналата година броят им бил 24. От началото на 2012 година пожари са възникнали най-често в следните отрасли: жилищно стопанство 57 пожара, сметосъбиране 31 пожара, селско стопанство 35 пожара, транспорт 13 пожара, енергетика 7 пожара, търговия и ремонт 4, хотелиерство и ресторантьорство 4. При възникналите на територията на област Видин пожари са унищожени общо 4028 квадратни метра покривна конструкция, 17 тона фураж, 830 бали фураж, 74 декара посеви и различни зърнени култури, 111 домашни животни и птици. Анализът на причините за възникналите произшествия сочи, че отново най-много пожари са станали вследствие проявена небрежност при боравене с открит огън. Огнеборците отново напомнят да не се пали огън на открито във ветровито време. В никакъв случай да не се пали огън в междублоковите пространства, в близост до бензиностанции и газ станции, складове за лесно запалими и горими течности. Да се изчистят изболярите сухи треви и купчините със строителни или промишлени отпадъци, намиращи се в близост до търговски, промишлени или строителни обекти, за да се предотврати възникването на пожар. Повишена пожарна опасност крие хвърлянето на неизгасени фасове при преминаване покрай сухи треви или край засети земеделски площи. Както разбрахте от материала, който видяхте току-що, от началото на 2012 година районните служби за безопасност и аварии е ликвидирал 876 пожара до момента. Повечето от пожарите, както също разбрахме, са причинени по невнимание. И то от човешка гледна точка. Тук малко ще се ограничим от региона и ще идем даже в световно и глобално ниво. Поради големите жеги, които надвишават 39 градуса в Европа, също така много треви са запалени. В Испания, в Гърция, в Италия. По всякакъв начин се опитват да се справят с тях, но наистина много насаждения са изгорели. Това е. Няма какво да добавя повече, освен да поясним за зрителите, които още не са разбрали, че по-голямата част от пожарите вече са овладяни. Синята зона в града ще обхване идеалния център на града. Улиците Дунавска, Цар Симеон Велики, академик Стефан Младенов, Райна Княгина, Хана Спарух и част от улица Широка. Фирмата изпълнител за изграждане на синята зона е Via Lux EOD и вече има сключен договор с общината. В момента се изготвят знаците и до две седмици ще започне тяхното поставяне и пътната маркировка. Община Видин ще предостави гратисен период от 30 дни, в рамките на които няма да се налагат санкции на нарушителите, за да може видинчани да свикнат с промените. Това ще стане паралелно с въвеждането на изцяло нова организация на движението в града, включително и обособяване на централни улици с еднопосочно движение. Забранява се и движението на превозни средства с животинска тяга в централната градска част, както и в повечето от кварталите във Видин. Около 1000 паркоместа ще могат да бъдат използвани след изпращане на SMS, съдържащ номера на автомобила. Паркирането в синята зона ще струва 1 лев на час, като един автомобил ще има възможност да ползва безплатно по 2, може да престоява не повече от 2 часа на едно паркомясто. Предвидени са и служебни абонаменти 50 лева месечно за фирми и институции. Хората в неравностойно положение ще имат възможност да ползват безплатно по 2 места на паркинг. И така, уважаеми зрители, както стана ясно, за тези от вас, извинете, които следят нашите централни емисии всяка делнична вечер от 19.30 часа, от 15 септември в град Видин стартира синята зона. Вече работниците на общината са се заели с маркирането на териториите, в които ще съществува тази услуга. А знаете ли, че наскоро ще има панаир? Да, това е, може би, до момента, като гледам сценария, това е първата хубава новина, която съобщаваме на хората. А защо? Какво е беше на синята зона?
Ами от анкетата, която видяхме, хората никак не са настроени положително към тази услуга. Както казах вече, като няма хляб, ящите пасти, тук мога да се кажа същото. Като нямате пари за синя зона, не карайте коли. Шикувам се, разбира се, не приемайте думите ми. Буквално ние продължаваме напред. Вижте материала за панеля и след това искам да ви кажа нещо. Община Видин кани всички представители на фирми, производители, търговци, ресторантьори и занаятчии от цялата страна да участват в традиционното видинско предложение за радост на всички граждани. Концертната програма ще изненада всички видинли и посетители от близките села и градове, които желаят да забравят сивото ежедневие. Васил Найденов ще открие празника на 31 август, петък, а през цялата седмица, така както са посочени, ще ни радва Диана Експрес, Тони Дачева, Константин, Д2, със специалното участие на Дичо, Камелия и Тони Димитрова. 9-дневния празник ще закрият ансамбъл България. Какво ви направи най-силно впечатление в този материал? Разбира се, вие не можете да ми отговорите, затова аз ще ви отговоря. Тази година не преобладават чалга певци. Извинявам се за точния израз, но не преобладават поп-фолк звезди. Извинявам се и за този израз, но не преобладават звезди от жанра, който се предпочита в България. Естрада, поп, нещо модерно, нещо приятно за ухото. Може да ви отговориме кой им плаща на тези хора, макар че ни е много любопитно, никой не ни казва. Ще разберем. Задължително ще разберем. Още една от задачите, които ще си поставим през следващите дни, колежки. Записвате ли ги някъде? Да. Ето тук. Това беше за панаира. Скоро ще видите и откриването му. Ще се опитаме по всякакъв начин да ви направим свидетели за тези от вас, които в момента не са във Видин и ни гледат, да видите за какво иде реч. Целта на днешната среща бе да се изяснят проблемите с видинските млекопроизводители. На провелата се среща стана ясно, че производителите отново ще продават продукцията си на една от големите преработвателни фирми в страната. През пролетта предприятието спря изкупуването на мляко от местните производители заради влошените показатели. През миналата седмица са проведени разговори с 8 фермери и от понеделник отново си изкупува млякото. Преди всичко, понеже аз съм разговарял с част от млекопроизводителите, бих искал само за медиите да съобщя, че аз от първия си ден, в който съм назначен за изпълнителен директор на ЛБ Българком, се занимавам с случая с млекопроизводителите в град Видин. Смело мога да кажа, че за периода от един месец, в който бях помолил на предишната среща да имам отсрочка, за да решим проблемите, които има между нас, мога да заявя към днешна дата, че много голяма част от тях са решени. Считано от понеделник сме започнали да изкупуваме млякото на някои от фермите, които са проявили желание. Аз миналата седмица водих дълги разговори с тях. Искам само да съобщя още веднъж. Да, наистина, ние при нас имаме проблеми, ние не ги отричаме. На нас този период от време ни беше необходим, за да може да преструктурираме производството, да увеличим продажбите, за да може да поемаме и това количество суровина. Смятаме, че като дружество и като екип, че сме научкали вярната посока и поради тази причина сме започнали да изкупуваме и съответните количества от млекопроизводителите. Надявам се, че от тук насетне ще имаме, може би, проблемите, ще бъдат от производство на естество, но наистина при нас, между нас, общо взето, доверието е скъсано. Трябва да се положат усилия и от двете страни, защото само чрез разговори могат да се постигнат резултати, добави Васил Зографов, изпълнителен директор на държавно дружество ЕЛБИ Българикум ЕАД. Продукцията си предават фермерите, които са заявили желание. Цени за сега не са обсъждани. Очаква се те да бъдат определени на база качество на продукцията. Пристанищният терминал за обществен транспорт е част от порт Видин и включва пристанищната територия с площ близо 48 000 квадратни метра, разположена южна промишлена зона на Видин и пристанищната инфраструктура, публична държавна собственост, неразделна част от концесионния договор. Пристанищната инфраструктура, която ще бъде изградена от концесионера, ще бъде със средства, осигурени от него и на негов риск при условията и поред, определени в концесионния договор. На терминала могат да се извършват услуги и стопански дейности, като
пристанищни услуги по обработка на товари и поща, морско-технически услуги, снабдяване на корабите с електроенергия, телефон и вода. Гаранцията е в размер на левова равностойност на стойност 43 000 евро по курса на БНБ под формата на банкова гаранция или депозит по сметка на Транспортното министерство, уточниха от ведомството. Човек да се учуди, във Видин доста събития се случват. Не само, че се случват доста събития, но за пръв път, както вече казах, това е някакво чудо. Няма да имаме 8 дена, 8 чалга звезди, извинявам се, 4 чалга звезди и 4 юга звезди. Не знаем точно кой е виновника за това хубаво нещо. Все пак ние сме пристрастни заради музиката, но все пак сигурно е кмета и той го е наредил. Ако е той, аз предлагам да му благодарим за тази годишната програма на Панаира. Да, едно символично благодаря, като видите следващата анкета. Какво бихте си пожелали от кмета ни? По-чист град и повече работни места. Благодаря ви много. Какво бихме? Много работа па бихме пожелали. Пожелайте си. Ми пожелаваме си да се мисли повече за гражданството, за града, за чистотата, за безработицата. Най-вече, защото има големи съкращения, хората са без работа и затова младите хора няма да останат в града. Нещо да се направи повече за... Съжаление, за младите хора, да. Да. Младите хора напускат града и България. Няма работа, няма... Аз съм един такъв потърпевш, моите деца вече не са тук и това не е добре. Еми, желаем му здраве и това. Най-вече и успехи. А за вас какво бихте си пожелали? Еми, здраве също. Защото от здравето по-хубаво нема. Какво бихте си пожелали от кмета, ако може да направи за вас? Искам кмета на Видин да го говоря, защото не съм от Видин. Аз си говоря за нашия кмет. Бойко Борисов е най-умният човек. А вие? Жив и здрав и успех има, много успехи и да оправи града. Горкия той. Ами има много неща да направи за града според мен, което трябва. Всички го виждат това. Предложи се, няма да откажеме. Ами да продължава да управлява така. Как управлява? Ми добре. Добре мисли за града. Напредва. Какво направи до сега според вас? Ми върна много пари. На длъжници. А, какво да пожелаем ли? Какво вие бихте си пожелали за вас и вашето семейство? Ами, и за града? Хубави неща. По-конкретно? Кмета за сега се очертава като много добър кмет. Ще видим резултатите накрая. Ами, да знам. Предложение. Какво предложение? Не знам, просто искам да се махнат кучетата от града, защото... са страшни, опасни и за децата, и за всички други хора. Не. За мен кмета е, той е най-добър от тия, които беха преди. Не. Нали, това го казвам. Защото той сега хубаво започна, разбираш, улици оправа, други неща, но трябва малко да обърне внимание за икономиката на града. Защото хората няма къде да работят, децата не избягаха по чужбина. Е такива като вас, сега са по чужбина, а града ние сме строили хинкомбинат, сме строили... Каква е вашата оценка до сега за неговото управление от 1 до 6? За кое? За неговото управление, вашата оценка до сега. За мен е добра. Петица. Добре, айде, четица. Добре, четири. Четири? Да. Какво бихте си пожелали от него? Да ви кажа, да не е повече кмет, много слаб. Ми, всичко хубаво, траве, успех. Вие какво бихте си пожелали от него за града и за вас? Какво бих си пожелала? Ми, града да стане по-хубав, цените да са малко по-ниски, да има повече работа за младежите и да сме живи и здрави. А, Герго Гергов, сетих. Я кажи пак, кой ни е кмет? Герго Гергов.
Добре, мерси. А знаеш какво прави за Видин? Не. Добре. Много ни е неприятно, че националните новини трябва да започнем с една трагедия, но няма как. На 18 юли, както всички знаете, автобус с израелски граждани се взриви на летище Сарафово в Бургас. Премиерът на България поиска от Камерън, ако Великобритания разполага с официална информация за участието на групировката, да я предостави на българската държава. Съвместната работа на българските и британските спецслужби, борбата срещу тероризма и организираната престъпност и възможностите за реална диверсификация на енергийните доставки за Европа бяха другите централни теми в разговора. Въпреки идеалното запазената глава, ДНК, профил и пръстови отпечатъци, с които службите разполагат, никъде в световните полицейски масиви не излиза информация кое е лицето. Затова и Борисов отново призова, преди да стане ясна самоличността на извършителя, по тази тема да не се говори. Каза също, че всъщност по-голямата част от разговора му с Камерън е била по темата за диверсификацията на енергийните доставки за Европа и България. Жертвите бяха 6 израелски граждани от и един български, който беше шофьорът на автобуса. Още след 2 дена се разбра, че атентаторът е загинал. Той е бил между тези 6 израелски граждани. Не се знае какъв е по народност. Портрет беше разпространен наскоро, както негов, така и на неговия съучастник. Събудете се с нас и изпийте сутрешното си кафе. Сутро с Фантиге в 7.35 всеки делничен ден. Бъдете информирани за нещата, които се случват от област Видин и света. Ще направим преглед на печата, анкета, също така ще видим и интересни за вас рубрики. Бъдете с нас точно 7.30 по телевизия Фантиге. След прекъсването, уважаеми зрители, продължаваме със следващата тема. Това е поскъпването на горивата. Вижте материала, следва вижте материала и за Ченджбюрата, тук няма ние какво да коментираме. На дребно обикновения бензин А95 вече се продава средно 2 лева и 70 стотинки за литър. Дизелът струва 2 лева и 67 за литър, а високооктановият А98 се търгува на бензиностанциите около 2 лева и 86 за литър. Благодарение на Комисията за защита на конкуренцията, която забрани на търговците на горива да публикуват цени на едро, вече няма как да знаем с каква надценка работи собственика на рафинериите в Бургас. В края на миналата седмица спот цената на Русия сорт Уралс се покачи над 114 долара за барел. Причините за поскъпването са намалелите доставки на ирански петрол през Турция и ембаргото върху иранския износ на суровината за Европа. Нищо не може да се направи обаче по отношение на обективните фактори за ръста на цените, каквито са цената на суровия петрол и курса на долара спрямо лева. Причината за по-високите надценки на производителите и търговците, според Райчо Трайков, от години е липсата на свободна конкуренция на пазара на горивата. Трайков припомни, че това е била причината миналата година да се сезира Комисията за защита на конкуренцията и докато е трябва проверката и производителите и търговците са поддържали по-ниски надценки, сравними с останалите страни в Европейския съюз. Но сега според него са тръгнали отново нагоре. Бившият министър препоръча да се разреши и данъчните складове в Румъния и Гърция да се използват за съхранение на горива, които се продават в България.
До сега законът допускаше курсът на обменните бюра да се отклонява до 20% от този на Българската народна банка. Основната цел на промените е да се пресекат измамите в ченч бюрата. Националната агенция по приходите получава най-много сигнали за злоупотреби при обмяна на валута по Черноморието. С това и данъчните са планирали да извършат масирани проверки точно там. Новите правила за обмяна на валута вече бяха атакувани в съда от собствениците на Change Bureau. От бранша се опасяват, че ще последват фалити. По данни на Национална агенция по приходите, обменните бюра у нас са над 1700. Слизането в сила на новото законодателство валутата на стойност до 2000 лева ще може да се обмени на автомати, подобни на банкомати. Те трябва да заработят в края на годината. Както видяхте, уважаеми зрители, животът или по-скоро стандартът в България става все по-висок. Но така ли е от работното възнаграждение, предстои да разберем по-късно в следващите ни централни емисии. С колежката имаме идея да разпитаме веденичани какво, дали са доволни от своята работна заплата. Това ще го направим в някои от следващите емисии за вас. А сега вижте какво се случва с шалг заведенията и кой на кой е длъжник и защо всъщност се получават всички тези взривове с опасност за живота на хората. Колко Динев застрашен от взрив шалг заведение. Бомбата е била с тротилов еквивалент от 200 грама, съобщиха от полицията. По непотвърдени данни, тя е била предназначена за сплашване. Сега не се съобщава срещу кого е бил насочен взривът. В момента се извършва оглед на място на инцидента, а районът е отцепен. Заведението е известно с живите изпълнения на популярни поп-фолк певици. То е собственост на бизнесмена Коко Динев, който доскоро притежаваше футболния клуб Локо Пловдив. И продължаваме с криминалните новини, както знаете. Нелегален цех е намерен в Плевен. Това се случва, колежки? Кога се случва? Това се случва, само да погледна секунда, на 16 август. На 16 август в Плевен е намерен нелегален цех за производство на цигари. Вижте материала и веднага след това се връщаме в студиото. Та линия е монтирана в изоставена стопанска постройка, собственост на местен бизнесмен. Снощи той е задържан за 24 часа и в момента се разпитва от служители на районно полиция, управление Левски и районната прокуратура. Нелегалната цигарна фабрика е била под прицела на антимафиотите от близо 2 месеца, каза вътрешния министър Цветан Цветанов, който лично присъства при огледа на поточната линия. Производителността на машините е до 800 мастербокса на ден. Продукцията най-вероятно е била предназначена за външния пазар. Ако си спомняте, в емисията новини от юни месец, екипът на телевизия Фантиге ви направи свидетели на това, защо е вредно да пушим цигари без бандерол, каква е разликата, всъщност колко цигари без бандерол са намерени в област Видин за изминалата година. Сега ще ви пуснем материал пак, за да припомните, за да си припомните. Вдигането на цените на цигарите се усети спад в продажбите на легалните папируси. Не защото начинецът намали употребата на тютюн, а защото стара истина е, че колкото по-голямо и по-шоково увеличаването на цената на една стока, толкова по-силна е контрабандата с нея, така и при цигарите. Според статистика, със скока на цените на цигарите от 2010-2011 се увеличи контрабандата, която към момента е 67% от пазара. Цифрите са шокиращи, но обикновения потребител изобщо не се плаши. Пак според статистиката, 44% от населението на страната пуши. Но при минимална заплата от 290 лева по кутия цигари на цена 4,50 дневно могат да си позволят много малко хора в България. Тук на помощ идва черния пазар, където може да се намерят същите цигари с около 1,50 лева по-евтино. Пушачите във Видин не са по-различни от пушащите им събрати от страната. И тук много малко са хората, които си позволяват да дават по 5 лева дневно за тютюн. Затова ако могат да си вземат цигари с 2 лева по-малко, пушачите не пропускат тази възможност. Пазарът управлява, нали така? Но по същите причини всеки ден в полицейския бюлетин съобщават за иззети контрабандни цигари от различни населени места в областта, от различни хора и в различно количество. От началото на годината във Видинско са заловени 103 482 кутии цигари без български акцизен бандерол. Тези цигари са иззети при извършени полицейски проверки, специализирани полицейски операции и установена контрабанда през граничните пунктове и зелената граница, съобщиха от пресцентър на областна дирекция на полицията. За първото 6 месеца са иззети и 137 кг и 660 грама насипан тютюн без бандерол. Според полицейските служители във Видин показателят са сравнително добри, каквото и да означава това. Правителството на България прави всичко възможно да се справи с проблема контрабандни цигари, но за сега без особен успех. С увеличение на цените
на цигарите, така и цигарите менте и глобата за разпространителите скочи. Сега е от 500 до 50 хиляди лева. Тук обаче идва въпроса кой печели и кой страда от разликата в цената и качеството на цигарите. Пушачите, държавата или околните? При изследване на цигари и нелегално производство, специалисти установяват, че съдържанието на катран в нелегалния тютюн е много по-високо от обичайното ниво, което се изписва на кутиите. Последствията за организма от самото пушене не са големи, но още по-големи са, когато се пушат цигари, съдържащи неизследвани вещества. Най-добре е изобщо да не се пуши, но ако все пак това е порокът, от който така или иначе не може да се откажете, трябва да сте наясно, че ако купувате неконтролирани никотинови продукти, поемате сериозен допълнителен риск, категорични са специалисти по белодробни болести. Противоположни са мненията на пушачите. Част от тях пушат нелегални цигари заради по-ниската им цена, друга част не иска да рискува здравето си. Безакцизните цигари са предпочитани единствено заради тяхната цена. Да, купувайки ги, пушачите спестяват по някой друг лев. Но експертите са категорични, че качеството на легалните цигари е по-лошо от това на легалните. И ясно е, че така вредата над околните нараства, но най-ощетено е собственото здраве на пушача. В крайна сметка решението е въпрос на личен избор. И ако трябва да се тровим, нека се тровим качествено. Виж сега какво се случва в БДЖ. В БДЖ, извинявам се, ще се продава ли, защо напускат един по един управителите на БДЖ? И каква е причината и какво казват от Министерството? Оставката ми не е по лични причини, а заради отношението в последно време на Министерството на финансите. Това коментира вече бившия шеф на БДЖ Йордан Недев. Така той опроверга изявлението на транспортния министър Ивайло Московски, който изтъкна, че Недев подава оставка по лични причини. Финансовото министерство първо ни спря субсидията, което дълго време не успях да разбера защо, а след това заместник министъра на финансите Владислав Горанов даде оценка за работата на холдинг БДЖ и каза, че не сме си свършили работата. Ако това е така, аз като професионалист трябва веднага да си подам оставката, каза Недев и изтъкна, че критиката му е дошла като студен душ. Това беше и по-важното от националните новини за изминалия месец. Продължаваме на световна тематика. Колежки обяви първият анонс. Добре, колега, що му казвате, ще го обявя. Това е... Направо ви казвам, говорим за Сирия. Вижте всички материали накратко. Какво се случи през този месец? Набързо. Двама сирийски журналисти бяха убити вчера в Дамаск, предадоха световните информационни агенции. Али Абас от държавната агенция САНА бил убит в дома си в столицата. Медията обвини за деянието терористи, както властта ни нарича бунтовниците. Бомба погубила Бара Юсуф Ал-Буши, работещ за международната телевизия Ал-Арабия. Той загинал, докато отразявал събития в столичен квартал. Той е дезертьор от сирийска армия. 10 цивилни са убити от армията в град Холмс. Външните министри на арабските страни отложиха за неопределено време планираната за вчера среща за Сирия в Саудитска Аравия. Двамата се стремят към разширяване на каналите за предоставяне на хуманитарна помощ на сирийските бежанци. Френски президент Франсуа Оланд заяви, че неговото правителство ще постави тези въпроси пред ООН. Сирийските военни са активирали атаките срещу опозиционните сили в южните райони на Дамаск, съобщават световните агенции. Местните жители сигнализират, че сирийската столица е станала арена на най-ожесточените боеве от месец юни насам, когато армията успя да възстанови контрола си над града. По информация на опозиционни активисти, при бомбардировките и обстрела на 22 август са убити над 40 души. Правителствени самолети са атакували и град Алепо, втори по големина в страната. Когато избухна кризата, западен дипломат ни каза, че за тях ключов въпрос е отношенията на Сирия с Иран, с Хизбула и с Хамас. Ако ни уредим този въпрос, Западът ще ни помогне да разрешим кризата. Никой обаче не ни каза защо трябва да се забранява на Сирия да поддържа отношения с Иран, с които са свързани много държави от района на Персийския залив, заяви бившия първи дипломат на Дамаска в интервю за британския вестник Independent. Той не уточни националността и ранга на дипломата, предлагащ помощ на Запада за решаване на сирийската криза. Президентът на Сирийската арабска република Башар Ал-Асад даде специално интервю за телевизия Ал-Дуния, в което говори за събитията в Сирия и в района, съобщи телевизията, цитирана от АФП и БГНС. Изненадващата медийна изява на президента, изправен вече 17 месеца пред набиращата сила, въоръжена опозиция, ще бъде излъчено в 6 часа по Гринвич. С него президентът признава, че неговия режим още не е спечелил битката с бунтовниците, за което ще е нужно още известно време.
Казано накратко, ние настъпваме. Ситуацията на бойното поле е по-добра, но още не сме победили. За това ще трябва още време, посочва Башар Ал-Асад. Той говори също за дезертьорствата в армията и подчертава, че страната трябва да бъде прочистена. Башар Асад казва също така, че създаването на буферна зона за бежанците, за каквото говорят Западът и Турция, е нереалистично. Мисля, че да се говори за буферни зони, първо, такъв въпрос не е обсъждан и второ, тази идея не е реалистична, дори за враговете на Сирия, обяснява сирийски президент. Както видяхте, уважаеми зрители, положението в Сирия никак не е светущо. Днес в новините, както видяхте, излъчихме интервю, най-сетне с Башар Асад се появи в сирийска медия. Той каза, че ще се опита да направи нещо за Сирия и да вътвори мир. Но какво според него значи мир? Там стават боеве след боеве. Ние ви запознаваме всяка вечер с ситуацията в Сирия. Едни искат едно, други искат друго. В Дамаск и в Алепо почти всеки ден войната взима своите жертви. Няма как да наречем това гражданска война, защото и световните медии, и политиците не знаят точно какво определение да дадат. Ние ще ви уведомяваме и в следващите емисии. Кофи Анан беше оттеглен от мисията на ООН за Сирия. Сега негов заместник ще се опита да направи нещо. Очакваме нещата да се развият по-добре за всички. Наистина така, дано за бъдеще ви информираме положителни новини световни, защото до момента повечето са отрицателни, както виждате. Не, колега. За световните няма нищо интересно. Не е интересно да кажем нищо хубаво, от което да ви зарадваме. Може би последната новина, която се случи днес, е малко по-забавна. А сега продължаваме с земетресените и трусовете в Израел. Над 100 села са пометни от двете опустошителни земетресения, връхлетели северо-западен Иран. Най-малко 300 загинаха, над 2000 са ранени. Трусовете удариха в събота след обяд в разстояние само на 11 минути град Тебриз. Първия бе със сила 6,4 по скалата на Рихтер край Требирс, а втория 6,3 по Рихтер край Варзаган. 12 села са изравнени с земята. Значи се разрушенията с повече от 50 на 100. Спасителите все още не могат да достигнат до 20 селища. Най-тежко е положението в селата край градовете Ахар, Варзаган и Хярис. Има едно хубаво нещо и то е, че трусовете удариха през деня, когато много хора бяха на работа. Ако бяха през нощта, жертвите щяха да бъдат много повече, заяви ирански фотограф. Той твърди, че е видял разрушени къщи, убити домашни животни в дворовете им. Масова паника обхванала жителите на пострадалите райони. Десетки хиляди не посмели да се върнат в домовете си и прекарали нощта на открито. И така, след скандалното видео, което видяхте за руската група, продължаваме напред с една наистина тъжна новина от света на спорта. Напусна ни дългогодишният кореспондент на БНТ Хари Ярымов. Какво можем да кажем, освен дълбок поклон пред светлата му памет? Всички вие знаете много добре кой е Хари Ярымов. Той беше кореспондент на БНР и БНР в продължение на 30 години. Негови спортни материали ходеха навсякъде по света. Той беше награден с орден Свети Свети Кирил и Методий за много добри материали. Неговата внучка Елена Ярымова също ходи по стъпките му и е спортен журналист в една от големите медии в България. Може да кажем само поклон пред светлата ти памет, Хари, ти ще останеш днес учител. Хари Цветков Ярымов е роден през 1937 година в града на Розите, Казанлък. Още като студент във Висшия институт за физическа култура София, днешната Национална спортна академия Васил Левски започва да играе баскетбол. През годините е сътрудник на вестниците Народен спорт, Студентска трибуна и Народна младеж. 10 години е учител в първа гимназия и техникума по индустриална химия, като продължава журналистическата си дейност. От 1970 година в продължение на 30 години е кореспондент на БНТ за Видинска област, автор на няколко книги и брошури на спортна тематика. Участва в национални фотоконкурси, награден е с редица отличия. За дългогодишната си журналистическа и обществена дейност е достоен с орден Свети Свети Кирил и Методий първа степен, а през 2010 година получава за цялостното си творчество националната награда в памет на спортните журналисти братя Ексерови.
Статуетката беше връчена на внучката му Елена Ярамова, която ходи по неговите стъпки и в момента е спортен журналист в BTV. Гласът и камерата на Хари Ярамов бяха живия летопис на спортната слава на Видин. Един от уроците, които ни завеща, бе, че журналистът трябва да е добронамерен. На въпроса кое остава от работата му като репортер, той отговаряше: работата с хората и тяхната искреност ме вдъхновява да работя. Неговото име остава легенда в спорта и журналистиката. С Богом, Хари, поклон пред светлата ти памет. И така, след тъжната новина за Хари Ярамов, продължаваме с далеч не толкова пак приятна новина. На 15 август телевизия Фантиге ви направи свидетели на срещата, която се проведе във връзка с каква ще бъде съдбата от тук нататък с футболен клуб Дин. Ние ще ви представим в месечния обзор накратко пресконференцията, както и едно интервю с представител на Общинския съвет във Видин, Папикян. Той ще ви разясни всичко, което ви е нужно да знаете. Също така ще ви кажа и новото име на Бдин, защото след като Бдин е в окръжна група, за да участва в това състезание, той трябва да има ново заглавие. Та се среща, стана ясно, че видинският футболен отбор Бдин ще играе в окръжните клубни срещи. Председателят на клубът, господин Иво Марков, сподели, че провелото се първенство е било доста оспорвано, което не се е случвало от много време. Марков отбележи също, че отборът Буковец възстановява участията си в областните срещи. Относно видинския футболен клуб, господин Марков каза, че отборът може да запази името си Бдин, но допълни, че може да се добави някакъв допълнителен инициал. Каза също, че утре ще се проведе още една среща, за която ще се изясни името. Първо искам да изкажа така благодарност на всички ръководители и представители на отбори за завършеното първенство в сезон 2012-2012. Първо за доброто държание, за което отношение един към друг, за което държание отборите в същите помежду им и най-вече за начина по който завърши самото първенство. Така в предвид, имам предвид, че фейерплея беше до край, до последната минута, до последната секунда на добавеното време даже. Тоест ще било сражило в последните минути на пръстното, което лично ме радва. Какво не се изприказва предварително последните два кръга, какво ще става, какво ще дава неща, които знаете не са редни, но накрая футбола победи. Присъстващ на срещата бе общинския съветник господин Въртан Папикян, който е член на Комисията за децата, младеща, спорта и туризма в общината. Той посъветва треньорите да обърнат внимание на регистрацията на отборите, което ще допринесе за бъдещето им финансиране. Аз съм тук по една причина, понеже съм член на Комисията за децата, младеща, спорта и туризма, и това е същността да съм ви от полза. Затова и съм общински съветник. И го покани да изясня нещо, което отдавна обсъждаме. И верно, че имате доста проблеми, планове, идеи, но ако можете тези две неща, които ще ви кажа, да успеете и те да направите, ще бъде много добре за вас. Първото нещо е, че миналата година и тази година много футболни клубове в община Видин, подавайки документи, молби за финансиране, вижда се, че нямат нужната регистрация. Здравейте, господин Папикян. Много ми е драго да ви видя в нашото студио. Здравейте. Бих искал да ви изразя моите благодарности за това, че сте успели да намерите смелост и желание да подготвите ново предаване, което предаване ще разнищва и ще коментира болните въпроси, касаещи видинския спорт, и много се радвам, че съм първия ви гост и надявам се и съм убеден, че ще ви провърви с моето гостуване. Благодаря ви за искрените думи. Нека да ви задам първия си въпрос. Мислите ли, че спорта е приоритет за Видин, вие като член на Комисията за децата, младеща и спорта? Ами, бих искал да съм искрен. Разбира се, че е хубаво от което и да е студио или от телевизия да звучат горди, хубави, силни думи, но мисля, че ако трябва да съм искрен, трябва да кажа, че не е приоритет. Смятам, че не е приоритет както за Видин, така и за страната.
Въпреки че видяхме последните резултати от Олимпийските игри, много голяма сума, отпусната сума за подготовката, може би не е на време, но все пак отпусната сума, но комплексите и неща, които попречиха България да има резултати, който имаше преди десетилетия. Също и не е завиден. Какво означава да бъде приоритет? Не става въпрос само за пари, когато говорим за приоритет. Става въпрос за отношения, става въпрос за внимание, става въпрос тези, които имат възможността да обръщат внимание, да дават средства, спорта да носят сърцата си. Надявам се, че сега, следващите 3 години, тази общинска администрация, начало с кмета, ще намери възможност да се изпълни обещанието да обърне нужното и финансово внимание и да се изпипат нещата отвътре, всички проблеми, които касаят спорта. Иначе за сега спорта не е приоритет за Видин и тя да ви кажа, че за предишните, може би, 10-15 години, за изминалите тези години, община Видин е длъжник към спорта. В повечето случаи спортните клубове, спортистите са търсени за избори. През цялото останало време някакси те не съществуват. Или ако съществуват, са много рядко. И за малко. Не бива да е така. Добре, да разширим малко кръга. Самия вие споменахте Олимпиадата. Като спортист и човек, който се занимава със спорта, мислите ли, че нашите представители се показаха това, което могат всъщност? Ами, може би да, показаха това, което могат. И това са резултатите. Не бих искал да ги коментирам. Трудно е да се подготвиш за Олимпиада. Цикълът, подготовката е много дълъг. Този цикъл. Емоциите са изключително големи, отговорността е изключително голяма. Може би бих казал, че в някои от участниците им влизаше повече патриотизм, излизайки на тепих, на писта, няма значение какъв е спорта, може би по-малко са се сетили, че са българи, но може би липса на опит, говори липсата на опит. Но все пак, може би показаха наистина това, което могат. Но това, което те можеше да покажат, се оказа много малко в сравнение с това, което показаха на спортистите от други страни. Между другото, слушайки коментарите на много добри доказани спортисти по време на Олимпиадата, разбрах, че тази Олимпиада е като качество, показани резултати, световни или олимпийски рекорди, е много по-слаба, отколкото предишните Олимпиади. Но въпреки тези слаби резултати, България се представи толкова трагично. Имаше коментари от различни светила в спорта, че подготовката вече не е тази, която трябва. Конкуренцията много силна, имайки предвид допинга, допинг контрола. Наред с допинг контрола към Олимпийската комисия, различни учени, различни лаборатории напредват много по-бързо, измисляйки, създавайки нови допинги, така че тази комисия винаги е една крачка по-назад. Но надявам се на следващата Олимпиада да се представят наши състезатели мъничко по-достойно или мъничко по-родолюбиво или по-добре с една дума. По-добре. Да не ги съдиме толкова много. Надявам се, че на тях им е тежко също. Убеден съм и не се чувстват добре. Но пък трябва да споменаваме, че волейболистите се представяха доста достойно. Доста изключително достойно. Имаше и боксьори, които се представяха абсолютно чудващо и добре. Просто с една дума, да не сме толкова разочаровани от тях. Вие работите с млади спортисти. Виждате ли надежди в тях? Дай Боже, до след 8-12 години да ни представят на Олимпиада. Ами, Видим. Знаете ли, надежди виждам не толкова колкото преди, колко треньори напуснаха Видин в намерението си да намерят реализация и препитание в чужбина. С треньорите избягаха и добрите спортисти. В новото поколение далеч по-малко процент брой качествени деца с талант, защото просто начинът на живот, който днешни деца водят, оказва много, много пагубно влияние върху здравословното им състояние, като се има предвид колко деца с наднормено тегло има, как изглеждат,
кръбнашния стълб изкривен, ставите криви, други, съвсем други цели и намерения. Спортния салон, спортна зала вече не е мястото любимото за децата. Абсолютно далеч не е мястото. Може би бюрото, домашното бюро с компютъра е добре. Но трябва да ви кажа, че има, наистина има много деца, въпреки всичко. Има доста деца, които, ако има възможност да им се обърне внимание, убеден съм, че след 10 години ще ни кара да се гордеем с тях. Какви възможности имат тези деца да спортуват във Видин? Има ли места, в които да спортуват, спортни клубове, които града предоставя? Ами, както ви казах, тоста треньори напуснаха Видин, наред с тях няколко вида спорта изчезнаха от Видин. Това означава, че вече по-малки избори имат. От друга страна, материалната база на спортните салони, спортните зали е в окаяно състояние. Разбира се, че това с вълшебна пръчица не може да се оправи. Става просто за много, много големи средства. И предишния кмет успя да направи това, което можа за спортна зала Фестивална и стадион Георги Бенковски. Нещо, което наистина е очевадно. Надявам се, че сегашния кмет ще продължи започнатото с всеобщи усилия, защото не е нужно да поставим разлика между партии, когато става просто за спорт. Спорт е една голяма партия и всички членове в спорта с сърцата си, с душите си. Така че всички трябва да работим за спорта. Надявам се да стане това реалност. Но пък погледнете от друга страна в колко квартали има възможност децата да ритат топка, да играят баскетбол. Няма. Те трябва да ходят от един квартал в друг квартал, където ако има малко игрище за футбол на малки вратички, поне едната врата е цяла. Вие споменахте в предварителния ни разговор този терен, който беше направен в село Христо Ботев. Какво се случи с него? В момента е просто една зелена площ, нищо повече. Защо не се поддържа? Може би липса на контрол, защото помня, че преди няколко години с моите колеги, приятели, ходихме да играем футбол там на малки вратички. Сега, както споменах, трябва да играем просто на малки мрежички, защото само мрежата остана, вратите няма, осветлението няма. Просто липса на контрол, а и може би там в съседния квартал живеят хора, които се нуждаят от желязо повече отколкото от другите. И се намерили хората възможност да се здобият с това желязо. Надявам се, че вземайки вратите, служили в къщи тези врати да играят в футбол, а не за друго. Споменахте футбол. Бдин Видин. Да. Още ли всъщност ще се казва Бдин Видин и какво се случва с този отбор? Ами, болна тема за феновете на Видин. Не знам дали за съжаление или за радост е това, което се случи. Може би, както казват на изток, един човек, за да намери себе си, първо трябва да загуби себе си. Може би сега футбол ще се загуби и ще се оттърси, ще се изчисти от хората, които бяха вътре или около този клуб, само и само да попречат и да мислят за себе си. Надявам се да се оттърси този клуб от всичко излишно и започвайки наново и по-чисто, резултатите да идват по-бързо. Ами, има идеен проект за името и се надявам съвсем скоро, за някакво дни, идейният проект да стане, да се реализира. Ще се казва вероятно Бдин 1923. Хубаво, че името Бдин ще се споменава отново, защото това е име, което десетки години се е доказвало и се е наложило в страната и Бдин трябва да остане. А пък 1923 може би е суеверено, ще донесе по-голям късмет. И дано нови спонсори, псевдоспонсори, които се появиха в желанието си да използват футбола за нещо по-различно, дано такива повече да ги няма. Всички повярвахме, че новите хора, които се появиха, ще помогнат, ще издигнат видинския футбол още по-нагоре, но се оказа, че всички се излъгахме и ето, че до голяма степен те са виновни, че футболът стигна до това ниво. Трябва да ви кажа, че стадион Георги Бенковски за много кратко време успя да се промени за влизането на Бдин в Б група, това всички знаят, и е в изключително добро състояние.
Но за съжаление в този добър стадион сега ще играе клуб, който ще членува в окръжна група. Това не е ли малко срамно за града, град като Разград, който е много по-малък от Видин? Всъщност вече техният отбор е шампион на България. Ами, срамно, не е нужно да се срамуваме, защото ето че нещата пак се възстановяват. Може би ще загубим 2-3 години, докато Видин влезне в Б група, дано после в А група. Няма нужда да се срамува. По-добре да се срамува, ако нищо не правиме. Но това е такъв, да кажем, удар върху град Видин и видинския спорт, като последствие от кризата, така да кажем. И както споменах за псевдолюбители на спорта. Нещата ще се възстановят. Трябва да кажа, че усилията на председателя на областния съвет за футбол към БФС за Видин Иво Марков, усилията му са изключително големи, все отдайни видинския футбол да се възстанови и Бдин да се възрозди или да просъществува. Всички тя сме благодарни за неговите усилия и съм убеден, че благодарение на него или до голяма степен на него, Бдин ще се възроди и ще се наложи отново. Вие споменахте за хора, любители на футбол, псевдолюбители и тези, които уж даваха пари, уж не даваха пари. Какво направи общината за клуба? Бит ли си по някакъв начин да помогне на клубът? Общината за предишните 3-4 години направи това, което помогна клубът да, футболния клуб да бъде, да членува в Б група. Изискванията са големи и скъпи. Стадионът трябва да отговаря на много изисквания. Ако не бяха усилията, финансовата подкрепа на общината, предишните няколко години това нямаше да се състои. Говоря, защото бях 2 години управител на спортни имоти и всичко протичаше пред очите ми. Сега в момента стадион Георги Бенковски със съвсем малка корекция, като се добавят малко седалки, видеонаблюдение, паркинга да се въведе в ред, може да отговаря за условия за А група. Съвсем отговорно ви казвам. Пак казвам, съжаление, ще започна от окръжна, след това Б група, но стадионът е в изключително добро състояние в сравнение с преди. Въпросът е сегашната община, сегашната общинска администрация и кмета да имат желанието и възможността постигнатото да не се изостави, защото ще бъде ограбено, счупено, просто ще пропадне. Надявам се, искрено се надявам тази щафета просто да се продължи. Това ще бъде от полза за всички. За всички, абсолютно за целия град. Господин Папикян, вие скоро ходили ли сте покрай стадиона? Така просто на разходка, на фитнес? Да, разбира се, аз живея наблизо и ходя, да. Обърнали ли сте внимание колко е височината на тревата на тренировъчния стадион? Да, разбира се, аз се крия за тази трева. Да, но е това, за тази щафета говорих. Общината да поема щафетата и да се погрижи. Това, че в момента Бдин все още на официален документ не съществува. Това име, което споменах, Бдин 1923, все още няма. Не означава, че не трябва да се грижиме за общинската собственост. Ако един човек не живее в апартамента, напуснал е този апартамент, че живее на село, означава, че няма да идва веднъж месечно или два пъти да види какво става, има ли теч, има ли отворен прозорец, счупено стъкло. Просто се грижи. Също трябва да правим и ние. Това, че няма футболист, който да тича на терена, не означава, че филма Jurassic Park трябва да може да се снима продължението, поредната серия на стадиона. Колкото знам, няма все още назначен управител на спортни имоти и да се надяваме който и да е той, съвсем кратки срокове да се погрижи стадиона, както и всички други обекти, да си възвърнат стария вид и да подобрят, разбира се, за който ние всички ще сме на среща, ако бъдем потърсени. Ще се възвърне ли спортната слава на Видин и какво ни остана, кои клубове ни останаха да я възвърнат, след като Бдин вече, да кажем, близките 4-5 години ще играе само на
регионални? Ами, честно казано, спортната слава с тази старата слава на Видин скоро няма да бъде завърнато. Това съвсем логично е. Едно дете, 6, 7, 8 годишно дете, за да стане състезател, който да, благодаря на който да се издига знамето, да се чуя химна, трябват дългогодишни тренировки. Грубо да казвам около 10 години. При някои талантливи, може би 6-7, при някои не чак толкова талантливи 12-13, но средно 10 години. Значи да се прецениме, че една груба сметка след към 2020 година може да има вече видим добри състезатели, ако сега от тази дата, от този момент качеството на подготовката да се промени към по-добро. Плюс финансиране, намиране на средства. Кои са клубовете, които все още са на ниво да благодаря на тях да се чуя за Видин в съседните градове или в страната. Това са нашите гребци. Много медали, много състезатели, много деца. Просто сме им благодарни за това, че намират възможност да финансират спорта, гребането, кано-каяка. Това са баскетболистите. Почти са на ръба да приключат. Нямат възможност. Но са спортисти в сърцати, намират възможност. Това са нашите самбисти. Няма година, последните 3-4 години, няма година календарната им състезателна година да не приключи с няколко европейски и световни медал. Просто пак поклон към тези хора. Всичко друго е на ръба, под ръба на оцеляване. Под ръба. Има добри майстори, добри треньори, знаещи, можещи, но какво да се прави, че няма средства или състезател да ходи на състезание, поради който смисъл на неговата тренировка се губи. Един боксер колко време може да тренира само в залата да не ходи на състезание? Бъдейки състезател категория, примерно юноша старша възраст, ако той не участва на турнири, юноши старша, младежи, влизайки сред мъже, той няма смисъл да продължи, той просто ще е губещ. А също вържи всички други спортове. Надявам се нещата да се променят. Как тя се промени? Изцяло материалната база трябва да се подобри. Общината трябва да намери възможност да финансира, да подпомогне. Не изцяло да финансира, да подпомогне клубовете. За съжаление, тази година директно по сметките на клубовете за състезателна дейност са отишли малко по-малко от 2000 за всички спортни клубове в община Видин. Ако не греша под цифри, сега не бих искал да кажа точни цифри, но около 500 лева са дадени на клуба по бокс и около 1500 лева клуба по колоездене, защото за радост на всички във Видин имаше кръг от републиканско първенство по колоездене. Това означава нови спортисти да идват тук, да се запознаят с нашия град. Едно добро впечатление, доколкото може да се остави. Това е около 2000 лева. И малко над 7000 лева са отишли за погасяване на задължения на футболния клуб Дин, но не и за тренировъчно-състезателната дейност. Това са, повярвайте, с 2000 лева спорт не може да се прави във Видин. Спор може, спорт не. Ни с 20 000, но все пак. Чакаме треньори да бъдат назначени. Аз в началото на месец май по време на сесията на Общински съвет предложих 12 треньора от 12 различни клуба да бъдат взети на работа с граждански договор към общината. Благодаря на колегите ми и общински съветници, предложението ми беше одобрено. Има технически неясноти, но все още месец август те не са назначени. Вярвам и се надявам, че до края на годината ще бъдат назначени, парите ще получат тези хора и да виждат някакъв смисъл да влизат в залата, да тренират и да получават минималното, което може да се даде. Так, какво да ви кажа, в времена на криза, глад, студ, мизерия, трудно е да се каже, да, съвсем скоро неща ще се променят, но трябва да се променим и ние, в семействата, в сърцата ни, навсякъде, да може не само да оцелеем, а и да се развиваме. Само да обвиняваме тези или онези, че не са ни дали пари, значи ще обвиняваме цяло, защото промена няма да има. Трябва да се промениме в себе си. Тази нужда за промяна и показани последната олимпиада, за която говорихме, пари, ето че пари имаше около 25 милиона, а резултати нямаше. Затова и говорих за
сърцата и спортисти, хора, които са родолюбиви, хора, които са малко патриоти, нужно е да излезеш на тепиха и да знаеш, че страната е зад гърба ти. Ти си този момент и президент, и премьер-министър, и най-слабия, и най-силният. Ти си България на този тепих. Не победиш ли, цяла България губи. Това е. Ами, все пак, бих ви казала да кажете нещо позитивно за крайно. Ами, мислете позитивно, да наистина има голяма нужда да се настроим позитивно, да привлечем успеха. Аз съжалявам, че не казах позитивни толкова неща, но казах истината. Защо трябва гражданина, човека, който съвсем живее наблизо на село, живее и трябва да му кажем, всичко е прекрасно, всичко е изключително, живееме само дето не знаем с кой да споделиме щастието си, радостта си. Защо вие да не го кажете, като всички други го казват? Трябва да кажа истината. Когато нещата са зле, трябва да се каже, че са зле. И повярвайте, че лекарството не е по-страшно от болестта. Да си признаваме, че сме болни, да потърсим нужното лекарство и да се възстановим. Но телата да бъдем сърцата и по-сърцата и по-смели. Стига с толкова клюкаране, да лъжеме. Понеже говорим за спорт, аз ще говоря за спортисти, не е подхожда, не отива на хора, спортисти от спортни среди, толкова да клюкарят един от друг. Подканвам всички мои колеги и треньори да спрат да се занимават всичко това и да обърнат внимание на себе си, най-напред, после на децата, с които тренират. Повярвайте, че нещата ще се променят. В рамките на няколко години, едно поколение, две, нещата пак ще се възвърнат и ще имат много добра скорост към развитието. Аз поне така съм настроен. Настройте се вие и всичко ще бъде добре. И така, след новината за футболен клуб Бдин, продължаваме напред. Не, Бдин. Бдин 1923, колега. Извинете. Продължаваме там с още една регионална спортна новина. Това е клубът по кану-каяк Ванту, който се завърна с 30 медала. Вижте видеоматериала и продължаваме напред с емисията. Младите надежди на Вининският кану-каяк извоюваха 7 златни, 7 бронзови и 16 сребърни медала на националното състезание в Пловдив. Те категорично показаха, че Винин може спокойно да се гордее със своите спортисти, които не спират да прославят нашият регион със своите постижения. Заслужилият майстор на спорта Стефан Илиев, бронзов медалист от световно първенство, коментира на провелата се среща във Видин, че клуба се обезпечава сам, чрез спонсорство и дарения и колективни или индивидуален членски внос, както и от средства, спечелени от реализирани програми и проекти на клуба. Целта е да върнем славата на Видинската школа по кану-каяк и да се популяризира спорта като цяло, коментира Илиев. Трета година вече подред ние печелим повече от 30 медала. Тази година успяхме да докараме, така на нашия език казано, 7 златни медала, 7 бронзови и 16 сребърни медала. С това обезпечихме бюджета на клуба. Това е много важно всички да го знаят, защото всеки пита откъде идват парите, ами те си ги изкарват си ги. Около 5700 точки спечелихме, една точка, не мога точно да ви кажа колко това, мисля, че е 470 000 лева. Юрий Кирилов, бивш състезател по кану и сегашен председател на клуба във Видин, изказа своята гордост с младите надежди на града и добави, че видинският спорт отива много надолу с всяка изминала година и в национален мащаб, което не трябва да се позволява. Целта на Видинският клуб по кану-каяк е да създава условия, при които видинските деца да се чувстват комфортно и да се занимават с удоволствие със спорта кану-каяк, да развива високото спортно майсторство, да създава интересни методи за тренировъчна дейност и да участва в състезателната дейност по кану, както в страната, така и в чужбина. С формите и средствата на своята дейност се развива и утвърждава кану-каяка като начин на здравословен живот. До момента клуба се състои от над 60 деца. На провелата се среща заместник кмета на град Видин Борислава Борисова връчи поздравителен адрес към спортен клуб Ванту от името на видинския кмет Герго Гергов за високи постижения в този спорт за Видин. Председателя на клуба и треньорите, да предадете нашите поздравления на участниците, състезателите в държавния индивидуален шампионат по кану-каяк за постигнатите отличия, успехът
който вие донесахте на града, второ място в страната, е гордост за всички нас. Искам да пожелая и занапред да поддържате високия спортен дух с вашите състезатели, все повече победи в името на видинския спорт и ви уверявам, че община Видин и занапред ще ви подкрепя в постигането на целите. Искам да връча поздравителен адрес от името на кмета на община Видин, господин Герго Гергов, на председателя на клуба, господин Кирилов, като още веднъж ви поздравявам за постигнатите успехи и се надявам, че и занапред достойно ще носите името на вашия клуб. Извинявам се за грешката, която допуснах да направя още в началото на обявяването на спортните новини. Всъщност има и още една добра новина. Вижте каква е, аз набързо ще ви кажа. Момичетата от волейбол в Видин поставят началото на своето развитие. Това издание на турнира ще събере около 500 млади волейболисти, разпределени в три възрастови групи – 94-95 година, 96-97 и 98-99 година. Традиционни организатори на Черно море с община Приморско и Фондация Европа със съдействието на Българската федерация по волейбол. В борбата за тази годишните медали и купи ще се включат 34 отбора от България, Русия, Полша, Естония, Румъния, Словакия, Армения, Хърватска и Грузия. България е представена от волейболен клуб Дим Видин, волейболен клуб Локомотив, Монтана, Бургас 2007, волейболен клуб Ропотамо и волейболен клуб Чавдар 1932, Бяла Слатина. Момичетата и момчетата ще се изправят пред младежките национали на Армения, Грузия, Москва, Румъния, Полша и други. Жребият ще бъде изтеглен на 19 август, а игрите стартират на 20 сутринта. Тази година станахме свидетели на Олимпийските игри Лондон 2012. Телевизия Фантигия ви направи свидетели на всичко, което се случва там и на българското представене. Тарва Пулев направи своя принос с неговия бронзов медал, а Станка Златова, макар че коментира, че нищо не става от нея, донесе сребърен медал за България. Това беше най-доброто представене на българските олимпийски игри, ако може така да ги наречем. Вижте как се представяха нашите волейболисти, художествената гимнастика и кой друг. Разбира се, да не забравяме великия Йордан Йовчев. България остана на 63-то място в класирането по медали с един сребърен медал за Станка Златова и един бронзов за Тервел Пулев в бокса. Фондо показахме, че сме богати с достойни спортисти, като Йордан Йовчев, Станка Златова, волейболистите ни и боксьорите. Всички те се представиха достойни и зарадваха българите. Бедни сме обаче на медали. За първ път от Хелзинки през 1952 България си тръгна от летните олимпийски игри без нито един златен медал, а имахме надежди най-вече в борбата, където не взехме нито един медал при мъжете, пак за първи път от 1952 година насам. Последен представител Леонид Базан в категория до 66 кг също отпадна вчера. Други спортове също тръгнахме с голяма кошница, но не я напълнихме. Волейболистите от националния отбор на България изпуснаха уникална възможност да спечелят бронзовите медали на Олимпиадата в Лондон 2012, след като загубиха малкия финал от Италия с 1-3. Игран First Court, така възпитаниците на Найденов останаха на четвърто място в крайното класиране на Олимпийските игри, което е най-доброто постижение на България от Москва 1980, когато печели среброто и изравнено най-добро място от Мюнхен 1972. Българските волейболисти играха достойно, раздаваха се за всяка топка във всеки мач на Олимпиадата в Лондон 2012 и изненадаха доста от фаворитите и показаха, че имат сериозен потенциал на игрите в Рио след 4 години да бъдат сред медалистите. Под звуците на лунната соната на Бетовен, българките бяха много впечатляващи в изпълнението с 5 топки. Те получиха 27,9 точки, 9,4 за трудност, 9,4 за артистичност и 9,1 за прецизност. Това отреди на ансамбла трето място зад Русия и Италия след първите ротации. В изпълнението с 3 обръча и 2 ленти българките избраха рисковано съчетание, амбицирани с олимпийско отличие. Това доведе до доста грешни и ниски оценки. Беше 6,4 точки, от които 9,4
0,7 за трудност, 9,2 за артистичност и 8,15 за изпълнение. Така българките останаха 6-ти в крайното класиране с 54,37 точки. Летните медали очаквано отидоха при Русия с резултат 57 точки. Ансамбълът на Беларус навакса изоставането си след първото съчетание стигна до среброто с 55,5 точки. Италия остана с бронз с оценка 55,4 точки. С класирането си за финала и заетата четвърта позиция в квалификациите, Силвия Митва изпълни поставената й задача. Грацията ни събра общ сбор от 108,950 точки в многобоя. Трикратната световна шампионка Евгения Канева защити олимпийската си титул от Пекин и в Лондон. С това постижение тя се превърна в първата гимнастичка, успяла да спечели две олимпийски титли. Руската състезателка събра 116,900 точки, с което се оказа недостижима на върха. Втора се класира Дария Дмитриева от Русия с 114 точки, а трета Любов Черкашина от Беларус с 111,7 точки. Сега една болна тема за всички любители на футбола. Българското първенство А-група. Както знаете, няма къде да го гледате, защото клубовете не искат да дадат правата за телевизионно отразяване, защото направо телевизиите се подиграват с тях. Един матч, доколкото разбрахме ние, се плаща за матч 1000 лева да бъде отразен. Няма смисъл това нещо, никой не печеля и вие, зрителите, вече сте се отчаяли, не искате дори да ги гледате. ЦСКА в момента искам да коментирам с девето място. Знаете какъв клуб беше ЦСКА? На първо и второ място с по 9 точки са Лудогорец, следван от Левски. Вижте сега материала, който е от 10 август. Новите попълнения Дани Младенов, Румен Трифонов и Амаран няма да пътуват с нас за Сифия поради простата причина, че не са подготвени. Това заяви днес старши треньорът на Черноморец Бургас Димитър Димитров Херо. В навечерието на старта на новото първенство наставникът на акулите е загрижен състоянието на отбора. Димитър Димитров Херо, старши треньор на Черноморец, каза: "Това е една от най-неприятните и най-тежките подготовки, които съм водил. Обективно ние се лишихме от двама от най-силните ни футболисти. Мислят, че едва ли не ние сваляме гащите, грубо казано на жаргон, и сме се примирили с загубата и тръгваме така да отбием номера. Познавате ме и знаете, че това няма как да стане. Аз, какъвто съм и в какъвто състав да изляза, с когото и да изляза, излизам с нагласа да се борим и да печелим матча. Не се притеснявам изобщо от името Левски и от който и да е." Те ще осигуряват средства за издръжката на клуба, а не за закупуването на акциите от Титан. Това разкриха от инициативния комитет за възраждане на тима. Всички инвеститори са обединени в искането си Христо Стоичков да е новия президент на клуба. Според главния координатор на инициативния комитет Емил Димитров, идеята е да се наложи испанския модел на управление, според който всяка фирма може да притежава не повече от 5% от акциите. Димитров няма да влиза в управлението на клуба, както и другите от този комитет, сред който бе и червената легенда Пламен Марков. Още 2 години и две големи фирми ще помагат, след като бъде изчистен въпросът със собствеността на акциите, откъдето идва основният проблем. И така, уважаеми зрители, след болната тема, която ни разказа... След всичките болни теми в спортните новини. Време е да продължим с нещо приятно. Както знаете, Всъщност, колеги, няма да продължим с нищо приятно, защото ние трябва да се разделим вече с вас, но от днес започва Видинския панаир. След като изгледате месечната емисия новини, можете директно да отидете на панаира, за да се забавлявате с откриването, когато Васил Найденов ще даде старта на Видинския панаир тази година. Ако все пак не можете да идете, телевизия Фантиге, разбира се, ще ви направи свидетели на всичко, което се случва, всичките изпълнители и всички емоции, които ние може да принесем за вас. Еми, ще се видим на 30 септември. До тогава останете с телевизия Фантиге, гледайте ни всяка делнична вечер от 19:30. Лека вечер! И аз ще се повторя както винаги и ще кажа: екипа на телевизия Фан ТГ ви желая приятна и спокойна вечер.